Здравейте! Намираме се в жилищен парк Royal Garden 2, за да ви покажа един просторен тристаен апартамент. Тук може да се насладите на красива градина, прекрасни гледки, луксозни общи части, много удобства и няма нужда да чакате, защото сградите са напълно завършени. Комплексът е от затворен тип и предлага комфортна и сигурна среда на живот. За удобство на обитателите паркирането е подсигурено с подземни паркоместа и гаражи на партерно ниво. Сградите с вентилируема фасада с HPL на последните етажи. Отоплението е от ТЕЦ, инсталирана е система за превенция от наводнения. Всеки апартамент има подова шумоизолация. Дограмата е алуминиева, встроен стъклопакет на немската марка Шоко. Апартаментът е с площ от 147 квадратни метра и е разположен на 6-ти жилищен етаж. Заповядайте! Стаите са светли и просторни, с големи прозорци, които осигуряват естествена светлина през целия ден, а височината е 2,80. Сега се намираме в всекидневната, която е с чиста площ от цели 45 квадратни метра. Освен, че тук има толкова много място за всичко необходимо, има и красива гледка, на която ще се любувате всеки ден. Апартаментът е с 2 спални, които имат обща тераса. За по-голям комфорт в жилището има 2 санитарни възела, както и складово помещение. Този апартамент е перфектният избор. Свържете се с нас за оглед на телефон 0877 997 997.